Днес ще си говорим за референции и за композиция. Това са две горе-долу различни неща, като общото между тях е, че са свързани с комуникация между различни обекти. Тоест, когато вече имаме много класове и правим различни обекти, идва въпроса как те ще си комуникират помежду си. Което и за вашите проекти ще ви трябва, а и по принцип, като правим някакъв ООП код. Та сега ще видим едни възможни начини за комуникация между обекти и особености, които трябва да имаме предвид. Първо да разгледаме какво е това референция. Тук едно припомняне на този слайд за нещо, което си говорихме първи модул. С едно примерче. Когато имаме някакъв метод, на който му подаваме параметър прост тип, например число. Нали, ето тук имаме метода changeInt, на който му подаваме число. В първи модул казахме, че когато подадем някакъв параметър, тук в метода той си има копие на стойността, локално копие, което важи само вътре в метода. И ние също така си говорихме, че когато създадем променливи вътре в метода, те са видими само в този метод. Нали? В мейна няма да са видими. Но идеята е, че когато променим стойността тук на number, тя важи само в рамките на метода. Извън метода тази промяна по никакъв начин не се отразява. Което се вижда тук след това примерче. Значи ние в началото сме дали стойност 10 на number, отпечатваме си я, това ни отпечатва 10. След това си викаме метода, той променя стойността на number на 6. Обаче в мейна стойността си остава 10. Това защо е така? Защото ние реално работиме с копие на тази променлива. Тук вътре в метода се прави копия на тази int променлива. И това по принцип се нарича предаване на стойност по предаване по стойност. Предаване на параметър по стойност. На английски call by value. Това е начинът, по който до сега сме работили с параметри, тъй като са били от прост тип. Сега, как стоят нещата, когато работиме с сложни обекти, т.е. нещо, което не е прост тип? Значи, тук имаме същия принцип, същия пример. Разликата е, че вместо int подаваме някакъв клас. Няма значение какъв е класа, нали? Но е някакъв сложен клас. Не е от простите типове, int, double, boolean. Когато подаваме сложен някакъв клас, съставен тип, какво се случва? Ние всъщност идеята е, че не се прави копие, не се създава нов обект. Ние реално работиме с обекта, който е в main. Това се нарича предаване по референция. И тук може да видим, че ако промениме стойността на този обект, някой от полетата, това се отразява и в мейна, което е различно поведение от това, което преди малко видяхме с простите типове. Значи, когато е прост тип, се прави копие и каквито и промени да правим в метода, те си остават в рамките на метода. Когато обаче работиме с някакви наши класове, или включително и тези класове, които са вградени в Java, трябва да имаме предвид, че тук в метода ние работиме с референция, което всъщност референцията е адреса към паметта. Това, което ако не сме предефинирали toString, го виждаме. Нали? Виждаме името на класа и след това някакъв адрес в паметта. Реално ние имаме нова референция, която сочи към същото място в паметта. Така че ние ако променим нещо вътре в метода, това ще се отрази и в мейна. И това е много важно да го имаме предвид. И затова трябва да видим, ние тук сега ще видим няколко особености. Така, значи първото нещо, ние вече го казахме, референцията е адрес към паметта. Така че ние когато подаваме обект за параметър, реално създаваме нова референция. Тоест, представяме си го като нова променлива, която сочи към същото място в паметта. И трябва да имаме предвид, че всеки обект
който няма null стойност, си има референция. Тоест има си адрес, който е заделен за него в паметта. Също така е важно да имаме предвид, че обектите може да имат и null стойност. Как може да имат null стойност? Някой от вас може ли да каже кога един обект може да е null? Еми, като не сме му задали някакви стойности в полето, в полетата. Но ти казваш в полетата. Тогава Да. може неговите полета да са null. А въпросът е как самия обект, т.е. ние ако имаме класа Rectangle, ето аз тук съм си направил един клас Rectangle с две полета, ширина и дължина на правоъгълника. Има си конструктор, има гетъри и сетъри. Та въпрос аз тук в мейна мога ли да направя един обект Rectangle, който да бъде с null стойност. Самия Да, няма да Rectangle. присвояваме въобще стойност. А, така. Ако тук не присвояваме нищо, е така, ако направим точка и запетая, в момента това Rectangle е null. Ние затова винаги, когато си го създаваме, тук си даваме new и си извикваме конструктора. Нали? Така е правилно да се прави, но... То води ли се стойност по подразбиране? Стойност по подразбиране, но ако не се даде никаква. Ами не, проблема е, че когато е null, ти след това, ти примерно е така, опитваш да извикаш setWidth, обаче то понеже е null, виж как светва в червено, защото ти върху null не може на null да сетваш ширина. То все още няма заделена памет за това нещо, така че ние изобщо не можем да му задаваме стойности, или да взимаме, или да викаме каквито и да било методи. Така че ние тук, ако работиме с някакви обекти, трябва или да сме сигурни, че не са null, или изрично да си правим проверка дали не са null. То как се прави проверка дали е null? Или се прави така, или си има някакъв друг метод за empty. Или null. По-скоро няма, да. Нещо е такова трябва. Тук какво се опава? Е, да, ние знаем, че не е инициализирана. Да. Но ние по-скоро няма да ни се налага да правим такива неща, нали? Ние винаги ще си създаваме с конструктор. А принципно, защо може да не се наложи практиката, примерно? Някакъв пример, нещо. Ами, то е единия вариант, който е, ако работиме с някакъв обект, който идва от друго място, т.е. не от код, който ние сме писали. Сега трябва да помисля за някакъв вариант, в който ние да си напишеме такъв пример, но... Не, мисля, там и така, щом, нали, Java го позволява това нещо, езика позволява да се Да. дефинира, да, нали, то трябва да има някакъв смисъл. Да, Сега, да, да. ако дойде някакъв обект, принципно от друго място, от друга програма ни се подаде, то принципно не би трябвало да е null, нали? Ами, Няма смисъл да е зависи, null. зависи, зависи. Има сценарии, в които може да е null, което ще означава, че ние изрично си правим проверка. Ние си правим валидация дали е Да, null. такъв сценарий ме интересува. Какъв би могъл да бъде този Аха, сценарий? еми, представи си, че се попълва някаква форма за регистрация. И в нея да речем, че тя така е направена, че е разделена на две части. Първата част отговаря един клас за нея, втората част отговаря друг клас за нея. Нали, все едно са два различни класа, обаче се събмитва една и съща форма и потребителя събмитва, обаче не е попълнил половината полета, не ги е попълнил. Те пристигат празни. И ние Даре, ама трябва ти да... тогава ще направиш проверка по полета. Той тогава, ако е попълнил половината, той няма да е нъл. Да, ние тогава ще направим проверка по полетата, обаче след това, ако нали, там където ги записваме в база данни и правим нещо, ние трябва да проверим и да установим, че има проблеми, валидационна грешка, нали? И не можем да го създадем този клас, този обект. А иначе, случаи, в които може да ни трябва с наш код, може примерно. А сега той има разни такива дизайн патърни, които казват,
примерно, че ние за създаването на обекти няма да ползваме директно конструктора, ще ползваме някакъв метод. Някакъв помощен Добре. метод, който ще ни създаде, който извиква от своя страна конструктора, но преди това прави някакви други проверки. Та, примерно, ако правим такова нещо, може да си го декорираме така и вече да си извикаме този метод, който да ни създаде реално обект, да задели памет за него. Да, той може да е, примерно, създаването на някакви, както тая стратегическата игра, примерно, при създаването на някакви юнити. Като направиш нещо, примерно, еди си колко юнита и то ти ги прави. Първо ти си дефинирал, че трябва да направи, да кажем, определен брой обекти, юнита. И този метод ти прави юнитите. Де факто ти заделя паметта в тях. Паметта за тях. Нещо такова ли? А то по принцип, това, което аз имах преди, решава друг проблем. Но ако така ти помага да си го обясниш, да. Нещо такова. Просто ми беше интересно, аз мисля, не иска да прекъсвам. Така, да, видяхме, че всеки обект може да бъде null. Така че ние, ако не сме сигурни, че той си има стойност, е хубаво да си правим проверка. И това, което е важно да знаем, е, че когато подаваме обект като параметър, т.е. не някой от простите типове, тогава реално ние добавяме нова референция, което означава все едно друга променлива, която обаче сочи към същото място в паметта. Така че ние реално работиме с един и същи полета на обекта. Това. Ето тук има една картинчица. Значи горе имаме подаване по референция. И имаме примерно А и А1. Обаче и двете сочат към един и същи обект. Което ако си има някакво поленце NUM, ние реално няма значение дали променяме на А или на А1 поленцето NUM, то е едно и също. Нали, в паметта то е едно. Ние просто имаме две различни референции, т.е. едно две имена. Две имена за едно и също нещо. Докато когато работиме с предаване по стойност, както е при простите типове, там вече е различно. Ние там си правим копия. И вече имаме две различни променливи, така че като променим едната, това по никакъв начин не се отразява на другата. Те си имат две отделни клетки в паметта. Така, и да видим малко добри практики, които се налагат, когато работим с референции. Първото нещо е да знаем, че затова примерно се ползват тези гетъри и сетъри, защото ние може чрез сетърите, тук под мутатори, може да си представяме сетърите, сет методите. Ние ако имаме някакви опасения, че като подадем нашите обекти на разни методи, може да се случват някакви неочаквани промени, може да си направим сетарите да са private. Така че реално дори да иска този, който ни ползва обекта, да няма как да ги променя. Този, който ги ползва, нали, реално са едно наши колеги, които работят по нашия проект. Или ако нашия проект е библиотека, която я ползват други програмисти, другите програмисти. Сега, друго важно нещо, което вие в проектите си трябва много да внимавате с него. Когато правите някакъв метод, който ще получава като параметър обекти, за тези методи имате два варианта. Или трябва да променя състоянието, или да отговаря на някакъв въпрос. Да отговаря на някакъв въпрос означава да извършва разни изчисления, примерно да намира средно аритметично или да намира най-голям елемент, най-малък, нещо, което ни трябва. Нали? Някаква обработка на данните, които сме подали. Но да правим едно от двете неща. Нали? Ние още в първи модул си говорихме, че един метод трябва да прави едно нещо. Значи, в нашия случай ние ще сме сигурни, че метода или променя състоянието,
което ще става ясно от името на метода, така че ние когато го ползваме, ще бъде очевидно, че най-вероятно полетата на обекта, който подаваме, ще се променят. Но ако не е този случай, т.е. ако ние ще вършим нещо друго, трябва да сме сигурни, че ние като страничен ефект не променяме полетата. Тоест, ако се върнем примера тук, ние тук сме казали Change Rectangle. Тоест, за да е по-ясно, може да кажем, че му променяме ширината конкретно. Change Rectangle Width, примерно. Е така. Така. Променяме ширината на правоъгълник. Това става ясно от името на метода. Ние очакваме, че той това ще извърши. Сега обаче, ако имаме някакъв друг метод, който е примерно изчисли лице или изчисли нещо, отпечатай нещо за правоъгълника, ние трябва да сме сигурни, че вътре по никакъв начин не използваме сетърите, т.е. по никакъв начин не променяме полетата на обекта, който е подаден. Защото това ще бъде проблем за тези, които ползват нашия метод. Те го ползват примерно в мейна или в някакви техни класове, викат метода и очакват, че само сме обработили информацията, която имаме, а то всъщност тя се и променя, което не е окей. Така че трябва да внимаваме с това, когато пишем методи. Да, и общо взето, когато от тук нататък, когато подавате за параметър някакъв ваш обект, трябва да имате предвид, че реално той се подава по референция, т.е. вътре, ако се случват някакви промени, това ще се отрази на вашия обект в мейна. Добре, някакви въпроси или коментари тук от вас? Теоретичната част за сега няма. Я да си направим тук примерчето, за да ги видим нагледно тези сценарии. Така, я първо да припомним това с int, как работи. Значи правя си int a и му давам стойност 10. Така, и тук си правя един метод. Public static void change num, на който му подавам a. И тук казвам, че а си го умножавам по 2. Да речем. И тук, за да тествам, тук казвам, че това е change num a. И то е a. А пък тук си отпечатвам a. След това си извиквам метода с параметърче a. И след това пак си отпечатвам a в мейна. И ние тук казахме, че очакваме в мейна стойността да не се променя. Ето, тук го виждаме. Значи това е първото отпечатване, то си е 10. След това ние вътре в метода променяме стойността на А. Обаче това А тук вътре в метода е различно, т.е. има различен адрес в паметта от това А тук в мейна. Така че това А при второто отпечатване отново си е 10. То е непроменено. Това ни е долния сценарий тук. Имаме. Създава се копие на нашата променлива със същата стойност, но друг адрес в паметта. Така, сега да разиграем същия сценарий вече с обект. Създали сме си един обект. Правоъгълник с страни 10 на 20. Тук си правим пак един метод. Change Rectangle, на който му подаваме Rectangle. И на този Rectangle му сменяме ширината, да речеме. Слагаме я да бъде 5. Така, и тук аз си откоментирам ту стринга. Опа. Значи отпечатвам си Rectangle в мейна, след това си извиквам си метода и след това си отпечатвам пак Rectangle-а. И сега вече, въпреки че имаме същото нещо, това, което очакваме е да се е сменила стойността на ширината. Ето.
Значи първо е VIA 20, ние вътре в метода я променяме и тя и в мейна се отразява тази промяна. Ето тук, нали? Ние сме си го променили. Е, реално този ректангъл, аз тук, може би, за да се ориентираме така, нали? То не е нужно да се казва по същия начин. Това да речем ректангъл 1. Тоест, самото ректангъл 1 е различно от ректангъл, обаче това, което ректангъл 1 и ректангъл имат в себе си е реално, това е адрес в паметта. И те и двете сочат към един и същи адрес в паметта, където вече ние съхраняваме полетата. Това, за да го видим, аз мога примерно, ако си закоментирам тустринга и тук ги отпечатвам, нека да си отпечатам и така. Айде така, ректангъл едното. Ето така. Сега ние тук ще видим само адреси в паметта. Е така да си ги разделя. Ето тук ние виждаме, че и ректангъл, и ректангъл 1 сочат към един и същи адрес в паметта. Тоест, те са различни референции, нали, реално като различни променливи, но сочат, имат една и съща стойност, която е адрес в паметта. И вече в тази памет, ние ето в тази памет, реално си съхраняваме стойностите за ширина и дължина по летата. Добре, сега след това примерче някакви въпроси или коментари. Али ще питам нещо. Методите, защо трябва са статик, които ги пишем. Защото аз вчера пробвах без да пиша статично, без статичното поле и изобщо не става. Тук ли? И ми гърми. Да. Да. Ами, тук ги правим статик, за да не се налага да имаме обект тук в класа main. Сега ние затова в първи модул винаги ги правихме статик, защото не сме създавали обекти. Ама то ще работи и без да е статик, бе, защо? При мен не работи. Само, че ще го викаме с this. А, то пък... А, то... Мейна е статик. Не трябва да бъде в мейна, аз ги нацел в мейна. Да, той мейна е статик, да, затова не можем. Еми, не можем, да. Трябва да са статик, щом ще ги викаме в мейна, който е статик. Ние, нали, когато учихме за статични методи и свойства, казахме, че в статичен метод можем да ползваме само статичните полета. Не може да ползваме this. А в случая, понеже main-а е static, ние тук не може да ползваме this вътре в main-а. Е, добре, ако го напишем над main-а в public class main. Да, е там. Тук може да си направим един метод, който не е статичен и през него да викаме нестатични методи. Еми аз сам го направих и пак ми изрева. Пак ли ти изрева? То по принцип това мейна си е клас, нали като другите класове. Еми да. Може. В смисъл това е встрани от темата, но ако ми искаш дай да тестваме. Тест едно. И тук викаме тест едно. И тук си правя тест 2 метод. Така, и сега искаме в тест 1 да извикаме тест 2, нали така? Това става. А сега как да ги викаме в мейна, при положение, че те не са статични? Това вече е добър въпрос. Трудна работа. Не ставаше, аз пробвах. Да, това по принцип може,
в някой друг клас, примерно е тук, да си създам един обект на класа main и вече аз в този обект, тези понеже са публични, ще мога да ги викам. Я да видим това дали може за main-а. Тук мога да си направя private main. И тук ще си казвам this main е new main. И може. Казвам this main test no. Test main. Я да видим това дали ще ми го хареса. Ето го е. Викна ги. Тест 1 и тест 2. Но това няма общо с темата, която сега разискваме, нали? Просто... А, да. А, това е Много за темата забавно със става. статичност. Да. Със статичност. Тук, понеже е статик, не може да викаме нестатични променливи и методи. Затова трябва да са статик, за да ги викаме в main. Добре, аз мога тук да дам още едно примерче, сходно на това с методите, но да изглежда по друг начин. Примерно, тук си правим int x, присвоява 5. Да си правя int y, присвоява x. Тук се случва пак същото, както при методите. Значи ние за Y заделяме нова памет, това си е отделно променлива, на която даваме стойност 5. И съответно аз като променя Y, примерно е така си го увлича с 2, тук, нали, ако си отпечатам X и Y, ние какви стойности очакваме да имат X и Y тук? Я да закоментирам. Тук според вас х и y какви стойности трябва да има? 5 и 7. 5 и Би 7. Трябвало. Те са раза. Промяната на стойността на y по никакъв начин не се отразява на х. Дали. Понеже ние си имаме предаване по стойност, т.е. тук ние това, което копираме, е стойността на х. Само стойността на хикс отива в Y, но са две отделни променливи с отделно място в паметта. Сега ако направим същото нещо, само че с правоъгълниците. Хайде да направим същото нещо. Хайде е тук, за да го виждаме хубаво. Значи правим си rectangle rect 1, което ми е new rectangle с някакви страни. 1 на 2. Сега правим си rectangle rect 2, което ми присвоява рект 1. Нали? Същото като тук. И сега променям на рект 2, му променям ширината, слагам я на 6, примерно. Сега ако отпечатам рект 1 и рект 2, какво очакваме да видим? Какви ще са стойностите на ширината на рект 1 и на рект 2? Не, рект 1 ще ги запази, рект 2 ще ги промени само ширината. Те, нали, са два обекта в случая, рект 1 и рект 2, с различни стойности на паметта. Така. Тоест ти казваш, че рект 1 ще е със ще запази стойност, 1, да. 2, а рект 2 ще е със страни с 1,6. 1,6. Yeah. Тук само да си откоментираме това. Я да видим. Това са е тези. Обаче и двете са 1,6. Някой има ли идея защо и двете са 1,6?
Някой може ли да каже защо са 1.6 са и двете? Реално ние променихме само на рект 2 ширината. А тя се е променила и на рект 1. Нали, това първото е рект 1. Я то може ли я така? Рект 1 и рект 2 нямат ли различна памет в случая, защото са два различни обекта? Ако изтриеш до стринга, ако го закоментираш, една и съща памет ще даде за ред 1 и ред 2. Интересен въпрос да тестваме. Ето сега. Да. Една и съща. Една и съща. Защо една и съща? Ние тук единствения начин да заделиме нова памет за някакъв обект е с new. Ние ако не извикаме конструктора new rectangle, Да, ние верно. няма да създадем, не създаваме нов обект. Създаваме тук нова референция. Тоест, Колко... тук може да си ползваме rect 2, но това rect 2 сочи към същото място в паметта. Така че Малко ти реално детайли имаме са същите важни, полета. да. Да. Тук дали успяхте да се ориентирате каква е разликата между двата сценария? Е тук горе както го имаме с int и тук както го имаме с rect. А горе бяха 5 и 7, нали? Защото не чух Валю какво каза. Да, Х е 5, ето. Y е 7. Да, ето го, то се вижда Да, тук. да, да, да. Y е 7, да. Реално тук това, което се случва е, че ние за Y заделяме нова памет. И от тук нататъка те са си две съвсем отделни променливи, X и Y. В началото просто имат една и съща стойност, числото 5. Но си има отделно място в паметта за тях. Докато тук не заделяме нова памет, ние правим нова референция, т.е. сочиме към същото място в паметта. Ето тук на Ясно. тази картинка се вижда. Нали? B1 и B2, когато са int, реално ако направим B1 присвоява B2, то ще има същата стойност като число, но са си две отделни клетки в паметта. Докато когато работиме с обекти, като създадеме нова референция, тя сочи към същото място в паметта. Така че от тук натам те двете са реално са едно и също нещо. Това до Това за какво някъде. казахме, че ни помага като цяло? С какво ни За какво помага ли? всъщност се използва референцията? Ами, то въпросът е не толкова, че ни Напиша. помага, просто да знаем, че така работи и да го имаме предвид. Тоест, когато някога правиме е такова нещо, да знаеме какво се случва, нали? Защото това, което би е логично да очакваме, ако знаеме тук какво се случва с интовете, нали? Тук ние ще очакваме, че имаме друг обект и примерно, нали, ако се върнем на примера Тони, който казва с стратегическата игра, примерно, и аз тук имам един войник и тук направя е така и казвам, че искам да му създам копия и си мисля, че съм създал втори войник. Ама аз реално не съм създал втори войник. Аз все още имам един войник, просто мога да го достъпвам от две различни места. Примерно, единия път мога с мишката да го достъпвам, единия път мога през клавиатурата с някой бутон. Нали? Това е малко като Ясно. принципа, както е с шорткътите. Нали? Аз тук, ако дойда, мога да си направя шорткът на някоя програма. Как се прави тук шорткът? Не съм сигурен. Create shortcut. Ето. Нали? Имам си шорткът, но реално това не ми е нова инсталация на програмата. Това ми е ново място, откъдето мога да си достъпа същата програма. И реално цялата памет, която заделяме, то е някакви килобайти за тази иконка, нали? Да сочи към паметта, където реално е програмата. Е към е това. И реално и шортката, и оригиналното място сочат към едно и също място на компютъра. Нали така? Там имаме пак такъв принцип. Нали? Докато когато имаме интове, се случва по-скоро това, което ще се случи, ако копирам една снимка. Нали? Ако отворя една снимка и я копирам,
вече имам две отделни снимки. Ето тук, примерно, имам една снимка. Ctrl-C, Ctrl-V. Тук имам две снимки. И аз ако отворя едната и я едитна, ще ми промени само нея, нали така? На другата и няма нищо. Да. Това е когато имаме прости типове. Тук между другото има една такава и... Ах, защо не ми работиш? Една интересна анимация. Тук бях намерил. Ето. Това е едно гифче. Което мисля, че пак унагледява тази идея. Значи тук го имаме по референция. Идеята е, че когато променяме стойността тук вътре в метода, реално вижте как това с пунктирчето е все едно, че е само шорткът. Нали? Това е идеята. И реално двете са едно и също нещо. Като напълваме едната чаша, автоматично се пълни и другата. Докато когато ги подаваме по стойност, си правиме реално копия и са две различни. Имаме две отделни чаши. Две различни места в паметта. Добре, тук е някой нещо да иска да пита? Добре, после ще дам една задачка да упражните с това. Но преди това да видим другата ни тема. Композиция. Какво представлява композиция? Композицията е когато в някой наш клас искаме да използваме за полета други класове. Ето тук, както е даден примера, с клас Car и вътре в него имаме полета Engine, това би трябвало да е ходовач, купе може би, или ходовач, аз не съм сигурен, и гуми. Шаси. Шаси. Добре. Каква е идеята? Нали? Че тези неща, те също не са някакви простички концепции. Нали? Двигателя сам по себе си има много полета също. Нали? Производител, колко цилиндров е, може да има някакви методи и така нататък. Тоест двигателя сам по себе си е някаква сложна концепция. Тоест не може... простите типове, които имаме, не ни вършат работа. Трябва да си създадем наш клас. По същия начин и за другите. Така че тук това какво ни позволява вече? Да правим сложни класове. Така може да си го представим. Нали? Тоест ние имаме някаква много сложна задача. Разбиваме на по-малки задачки, по-малки класове, които ги обединяваме в общо. Както е в колата. Колата е нещо много сложно, което се състои от някакви по-малко сложни компоненти по-отделно. Така и тук това е така наречената has-a релация. Нали? Тоест ние може, ако го изговаряме, би трябвало да може да стане с has-a. Колата има двигател, има шаси, има масив от гуми. Has-a релация. Така, и тук нещо интересно, което трябва да имаме предвид. Когато се унищожава обекта родител, тук ако имаме някоя кола, това, което трябва да имаме предвид, е, че автоматично се унищожават и всичките обекти, които са вътре в... Той в случая не е родител, нали, не е добрият термин, защото ние родител ползваме при наследяването. Този, в който имаме композиция. Нали? Ако имаме една конкретна кола, примерно моята кола, ако унищожиме обекта, моята кола, това, което очакваме е да се унищожат и всичките компоненти, които са в колата. Всички други съставни компоненти. Нали? Реално ние, ако я вземем и я пресоваме, ще пресоват цялата кола. Нали така? И тук нещо интересно от към ООП архитектура. Ние си го говорихме и предишния път, когато гледахме абстракция, абстрактни методи и интерфейси.
има смисъл вместо директно тук в колата да подаваме класове, да подаваме или интерфейси, или някакви абстрактни класове. Защо? Защото това ни позволява в бъдеще да имаме гъвкавост. Тоест, ние ако си направим един интерфейс engine, след това ние в началото да речем, че си имаме само 4 цилиндров двигател. И това ни е единствения клас, който го имплементира. Обаче в бъдеще може да си направим 8 цилиндров. Друга имплементация на същия интерфейс. Което вече, ние казахме, това вече е някакъв детайл. Самата имплементация. Нали? Ние може да имаме много различни имплементации, много различни класове. Така че ние в бъдеще ще направим така, че нашата кола, да кажем, че трябва да има двигател. А сега какъв точно е двигател, това е някакъв детайл. Нали така? Ние в бъдеще може да си го сменим двигателя. Така че когато добавим такова ниво на абстракция, това ни позволява да сме гъвкави в бъдеще. Това важи когато имаме композиция, но важи по същия начин и когато ги ползваме в main. Нали? Това са общо взето примерите, които миналия път разглеждахме. И тук имаме задачки. Добре, преди задачките някакви въпроси или коментари тук за композицията? Нямаме за сега. Добре, вие между другото в домашното, ако сте направили тази задачка с библиотеката, там реално имаме композиция, нали така? Защото ние в класа библиотека имаме някаква колекция от други наши класове. Издания. Нещо такова, да. Да. Така че там реално вие си ползвате композиция. Между другото и понеже string не е от простите типове, той също е клас. Така че ние до сега винаги, когато сме си правили класове, в които имаме string полета, което ни се е случвало доста често, сме имали някакъв вид композиция. Въпреки че, нали, по принцип се разбира, когато ползваме някакви наши класове. Но да, то не е кой знае какво. Нали. Просто е важно да знаем вида релация. Нали, защото тук имаме has a релация. И тук сега те по принцип са доста различни из a релацията, която имаме при наследяване и has a релацията. Нали? Трудно може да ги объркаме. Те интуитивно си ни идват, ако ги помислиме нещата чисто логически. Нали? Например, ние наследяване си правихме да речем пример с животни. Нали? Имаме клас животно, който ни е родителски и след това го наследяват куче, котка и игуана. И тук имаме is a. Кучето е животно. Котката е животно. Докато при композицията, да речем, имаме клас куче, който в себе си има класове опашка, глава, козина. И ние какво казваме? Кучето има опашка, има глава, има козина. Ако имате някакви колебания, нали, може по този начин да си ги задавате, да си ги изказвате нещата, за да виждате какъв вид релация ви трябва. Добре, ако нямате въпроси и коментари, да направим малко такива задачки да упражните. Първо ще дам една задачка за референции, да го тествате вие, да поексериментирате. Това, което видяхме в началото. Така, каква е идеята? Да си направим един клас продукт, който си има име, категория и цена. И след това в мейна да направим един метод, който му подаваме като параметър продукт и някакъв процент, с който пускаме на промоция продукт. Някаква отстъпка, която искаме да имаме. И тук искаме да видим, когато извикаме този метод от мейна, как се променя реално цената на нашия продукт, който сме подали.
задачката. После ще я коментираме и ще видим една задача за композиция. Добре, тази се надявам за 20-25 минути да може да се справите с нея, за да имаме време после да я коментираме и да видим и другата задачка. Дай първо на класа, да го видим какво има. Чайте да скрия това. И това също да го скрия. Виждате ли добре? Не виждате, не знам дали трябва да зумвам или си е добре. Супер, добре. Добре, нали, създавам си променливи, създавам си гетъри, сетъри, конструктори, нали, предефинирам toString и съответно това вече влизаме в main метода, създавам съответно обект product, извиквам го, нали, с toString да излязат нали, съответно неговите характеристики. След това извикваме този метод. Тук се извършва пресмятането за съответно 20% отстъпка на продукта, който съм избрал и съответно нали, пак го извиквам с... Тоест пак отпечатвам да видя дали се е запазила цената и тя нали, съответно промяна. Аз да, не знам каква е целта изобщо на тази задача, защото ми спуснах в началото. Нали. И ето това е резултата, който получавам. Съответно, цената се променя. Дали се отпеча, дали съм направил да се отпечатва и цената с get price. Да, отгоре е 89, после е станало 71.2. Да, 71. Да. В принцип, не знам кой се... Не го форматирах, просто забравих да го форматирам, искам да кажа. Да. Добре. Да, общо взето идеята е това. Да видим, че обекта, който подаваме на метода, като го променим вътре в метода, му се променя стойността и в main на полето. Аха! Снимаме. Значи това е целта. Okay. Да, защото когато работим с прости типове, например int, double, не е така. Там правиме копия в метода и реално не би се променила стойността в main. Докато тук виждаме, че в main-а цената е апдейтнатата цена. Ясно. Да. Разбрах, да, това, което аз реално влязох точно в този момент, като го обяснявахте това нещо, но вече разбрах за какво точно става. Да, добре, това е хубаво. Събрах 2200. Да. Добре. Тони, при тебе получи ли се това с форматирането? Да, получи се. Добре, ако искаш, можеш да го споделиш набързо и това, да го припомниме. Малко неща от първи модул. Вижда ли се? Да, виждаме. Така. Така, ти си поиграл тук с... Ими ясно. Продукта, ясно как си го дефинираме, тук са полетата. В началото направил съм си един дефолтен конструктор, getter и setter, и тук де факто ми където питах в toString-а. Да. Правя си един, как се води, пак се води обект от тип, да. Той е decimal формат, само че това му е патърна, как се превежда. Шаблона, да. И де факто прилагам шаблона на тая стойност, която е get price-а и си принтирам нея. И нещото, което се получава, тук си играх да си го форматирам, нещо, така, тук ми е метода, потом promotion, той ясно какво прави. И като си заредиш промоушените, де факто, е това ми е продукта, цената му е 42,3, след 10% къде ми? Да. След 10% намаление става 38,1, след още 10% става 34,3. Супер. Добре. Окей. Добре, някой да иска нещо да коментира по тази задачка? То няма много варианти, така че предполагам имате еднакви решения. Добре, пускам и следващата задачка.
Следващата е да видим да упражним пак композиция. Тук идеята е да се направи един клас стая, в който клас, нали, вече вие си дефинирате някакви полета, а след това да имаме клас входна врата и накрая вече да имаме клас апартамент, който съдържа в себе си масив от стаи и входна врата. И някакви допълнителни полета, които са вече прости. Пускам тук примерчето. Така. Пуснах в Slack примерчето. Ако имате някакви въпроси, давайте знак, иначе пак примерно 25 минути, за да имаме време накрая да погледнем кой какво е направил. Дори не са завършени и пълни класовете, а да видим как се получава композицията. Така, добре. Това е Така. класа стая. И това са ми продукти, тук миналата задача направих в един проект, ама Добре, сега ще го по-добре да са отворя. различни, ама да. Така, ще интегрираме продуктите. Да, добре. Къде да отида първо? То първо апартамент трябва да се създаде. А, по принцип, първо са тези съставните, стая А, такова. и Да, гостьта. значи ето, тук се ми стаят. Правил съм си Getter и Setter. Един метод за почистване. Добре. Това е string. Нали, полетата са ми тип, нали, кухня, спалня тези и ширина, нали, на стаята. То не знам дали е добре, ама ширина измисля, друго не да измисля. Добре, Друго ако поле. може и Да, да. дължина. Входна врата, не знам дали е така на английски. Написах Exit Door. Аз не знам за входа как е специално, но. Полета, материал и височина. Така. И имам един метод, където се отваря вратата, нали? Само отваряне. Добре. Предестинацията на стринга. Така. И сега, интересна част тук. Апартамента, където като поле взема, нали, трябва да вземи масив от стаи. Аз съм го направил лист тук. Взема друго поле вратик, което то тук, нали, каква беше тя думичката? Врата. Една врата. Да, не, ама не, термина, терминологията. А, композиция. Композиция. Той за горното имаме композиция, да. Да. От класа врата и адрес и етаж. Да, така, направил съм тук нивата за достъп. Ето ми го конструктора и стринга. Така, отивам в мейна. Създавам, нали, лист от стаи. Създавам стаите. И сега тук ми идва въпроса. И създал съм една врата, нали. Искам да направя с цикъл да добавям е това. Room at room 1. Аз го пробвах, ама не иска. Значи дал съм му, нали, int 0. То поне, то, що така ми свече, сега ще видим. Чай, че кога беше. По принцип не може така. Трябва някакъв хак да се направи, за да стане. Ти какво искаш да направиш с тенист? Да добавя стаите в листа с цикъл. Вместо една по една, той Вместо да иска ги да пиша разчита на една по това, една, да. че като името на променливата е Room 1, Room 2, Room 3, да може с цикъл да ги обходи. Ама това реално са имена на променливи. За джавата, това, че са Добре, Room ама... 1, Room 2, Room 3, няма никакво значение дали не са Kitchen, bedroom и нещо си друго. Това са просто Добре, имена. ама то вече има три елемент. Случай, нали, на листа. И Така тук се съм дал казва, room има. size. Да. И тук ще го махна, даже не знам, че съм пуснал. Пробвах Да, нещо трябва там. да е без това. И не иска. И това е тук, change variable room to list integer ми за
Ема не, ти само с и нямаш шанс. Нали? То, ито са ти някакви числа от 0 до 3. Ти няма, Е, трябва да добре. добавиш рум 1, рум 2, рум 3. Ама... Е, нали? Не се прави по принцип. Това са си Не три трябва да отделни по-ново, така ли? променливи. Ако искаш да го направиш на един ред, може с тия къдървите скобки. Ага. Там къде добавяш array листа. Нали, първо да създадеш трите стаи и после да имаш това, което са ти е на 17-ти ред. List, room, room. То би трябвало да е в множествено число. Rooms беше името. Да. Да. И Рум, там всяка и в друга няма триъгълни да скобки да го подадеш. е. Така мисля, че в array листа ще стане. Ако не стане директно с триъгълните скобки, трябва да му се викне to array list един метод. Добре, значи ще го изтрия Само тук. си вставай. Не нужно. Да. Да, направил съм си обекта врата. Тук съм вкарал стаи, да, стаи в листа. След това създам обект апартамент. И тук му там параметрите. И тук пак справя един цикъл за методите, нали, на вратите. На вратата и на стаите. И на стаите, да. Да, я да го видим това отдолу, това какво прави. Така апартаментът ти го отпечатва с стаите. Да, и три. И три. Ма не, май не ми ги отваря вратите. Kitchen, living и а, не, bedroom, да. Да. Да, и ги почистваш стаите, да? Да. Ти, между другото, стаите в случая ги ползваш директно от списъка, без апартамента. Да, то може да се апартамент. Еми, да се почистят. Може, да. То така ще е по-интересно. Не пробах. Flat.clean. Не ми няма. Ама не. Get rooms първо. Да. И сега това, get rooms... Върху него ползваш този цикъла, който ти е. Вместо room, където ти е, там на 31 ред, така. Наливаш room с две точки room, то между другото ти е станало съвсем омазано, защото реално room ти е едното, пък да. Room трябва да е в множествено, но нищо. Room с две точки и това flat get rooms. Вместо room, flat get rooms. Да, е така. И за door open по същия начин можеш да направиш flat.getDoor open door. Той, що следна? Еш отгоре, горе го изтри. Ти не го довърши. Това махни, няма да го ползваме. Ние го сложим долу. Да. Че пак трябва да стане. Да. Същия резултат, да. Но вече си ги ползваме през апартамента. Нали, така е. Flat game rooms, да. Добре, тук някакви въпроси или коментари от другите? Не. Добре. Ами добре. Окей, днес общо взето видяхме две различни концепции. Едното е свързано с предаване по референция, където най-важното, което трябва да имаме предвид е, че когато подадем някой обект на метод, реално ние работим с същия обект, същото място от паметта. Така че като променяме нещо в метода, то се отразява и в main. И другото нещо за композицията, ние вече го имахме и в домашното, то е сравнително интуитивно, там просто имаме has a релация. Когато имаме някаква много сложна концепция и в един клас имаме други класове вътре в него, като полета. Добре, супер! Това ни е за днес. Във вторник ще си имаме... В събота, извинявайте, в събота ще си имаме по план. И това ще ни е... Айде, края на месеца ще имаме чак пак присъствие. Тоест сега, като имаме на 8-ми, след това на 15 и 16 пропускаме заради събитието в Разград, 22 и 23 пропускаме заради събитието в Търговище. А ние сега за това събитие в Разград, моля да се запишем.
се удобно да чуем какво става там. Може бе, може, добре дошли сте. Той Пламен имаше мерак. А може, те реално лекторите са различни. А, то така или И иначе има темите и са доста различни. модули, ден, така че вие може да запишете в Разград някакъв модул, пък в Търговище съвсем друг. А, но то ще бъде отворено, да. Ама чай, аз мисля, че това ще е нещо като цял ден и всеки се изрежда един след друг. Или А, ние ще се не. записваме за отделни модули. Да, значи избираш си един модул, той е цял ден, ама цял ден си стоиш в един модул. Ти искаш всичко Това термин. предстои да се пак. Ми аз мисля, Смисъл. че е някакво, смисъл, защото Трябва да си избереш. примерно при нас, нали, е някакъв автоматичен генератор на код от описание до работещи приложения за 1 час. Да. Нали, мислех си, че е един И ти час. си мислиш, че е един час, нали? Има логика. Да. Да, и някакво такова. А то ще е цял ден, така ли? Да. Ние това си говорихме с лектора, че реално вие 5 часа, участниците 5 часа ще се учат как накрая за 1 час да може да го направят. Нали, защото то все пак първо трябва да И добре, мамка му, научи как то, става. нали, много готини работи има при нас, като Е, повечето, айде, така е, са да. готини. Така е, те и другите, нали, го имат той казва, ще се чудят кое точно да изберат. Но той идеята е, че не е конференция, където само седиш и слушаш, а идеята е да има някаква практическа част, където да можеш да пробваш реално нещата, да има малко практика. Което вече няма как да стане накуп, нали, с 100 човека. Идеята е лектора да си има малко индивидуално време с участниците. И между другото, аз доколкото видях, има 2 човека от Търговище при нас. Е, те по принцип всичките Е, са от всички, не са ли Търговище. всичките от Търговище? Кой той е, тя е сега, той е в първи модул, той е от Търговище ли?